партизанти, любители и ценители на, на ловни оръжия и на изящните неща. Днес събрали за шести пореден път да ознаменуваме нашия турнир Старата пушка, който стана емблематичен за региона на град Берковица и вече в изписването в, в сайта на Старата пушка или за Старата пушка Берковица. Голяма част от присъстващите тук, дами и господа, повече от един път са участвали в турнира. Някои от тях са били призьори и това не е най-важното. Най-важното е, че има така един дух на приятелство, на разбирателство и ние сега в този момент сме се събрали на това място, което бих казал е свещено заради това, че ние сме в, лоното и съвсем близо до рожденото място на великия писател Йордан Радичков, който беше ловец от село Калиманица, учил в град Берковица, писал за красотите на нашия край, за България. И ето в съседство с тези, в тези близки гори, той е вдъхновение създал разказа Кастел за Пешко и за Големия Глиган. И напукна на африканската чума, смятам, че пак ще има между нас някой, който да е Пешко, който удари един голям глиган и да помни да пие от това хубавото вино Кастел и сега тук вече има нови лузя. И това е една символика и във връзка с 125 години от учредяването на ловно-рибарско сдружение Сокол Берковица през 1894 година и днес е знаменателна дата от организираното ловно движение през 1884 в град Търново, създадено от велики българи и от един от най-великите българи на това време, Стефан Стамболов, за който знаете, кралица Виктория бе казала, че съжалява, че няма такива хора в нейния екип. Това е малко като история. Пред историята е това, че вие всички тук сте меракли, използвам тази по-стара и архична дума. Хора, които макар от днешния ден, който е празничен, за много от нас е почивка, за много от нас е празник на Балкана, но вие сте решили да отделите времето си, да направите едно уважение, да използваме старата традиция. И ето времето ни се усмихна. Всички от вас знаят регламента, който съществува. Стреляме с пушки и образци, които са приведени до 1959 година, т.е. включат минимум 50 години възраст. И аз ще помоля, все пак това е и ревю спектакъл, освен спортното майсторство, ще направим презентация, вие ще имате удоволствие и възможността да видите световни образци на ловно оръжие, както е надписа. И девизът на турнира, спектакъл е до всяка туловка и едно парди. Нали? Някои от притежателите от вас са... Някои от вас притежават емблематични оръжия, които имат своя история в миналото, назад ми 80-100 години и по-възрастни пушки вероятно има. И това доказва, че тези майстори, които са работили, са отдавали целия си живот да направят нещо, което живее повече от 2-3 поколения. По принцип, една такава пушка е правена за повече от 2 поколения или 3 поколения. Тук е в момента виждам колегата с ИЖ-27, една от емблематичните пушки, създадена тогава в Русия, която е отговорила на времето и на повика. Това е срещу фирмата Пиетро Берет, която създава легендарен модел 55. Но тази пушка е характерна за нея, освен че стандарт Over-Under Box Lock. Тя е направена с интерсептори, с прехвещачи, както са най-скъпите пушки на Холанд и на Парди. Тази ИЖ-27, при каквито и да е обстоятелства, никога не може да гръмне сама при изпускане или при транспорт. Това е нещо, което е уникално за тази пушка, много малко хора го знаят. И затова се счита, че ИЖ-27 е една от емблематичните руски пушки. Масово производство. Както виждам, тук има и една берета 56, но преди нея 55-та има приятел, който ще участва. Тя е направена на повика на времето, 50-те, началото на 60-те години, когато се прави една пушка от среден клас, но с високи
естетически и технологични качества. Високотехнологично хром молибденова стомана. Това се го произведала фирмата Уинчета в 30-те години, която прави легендарен модел 21, което надживява всички световни образци, нали? Но все пак Уинчета нямаме да покажем. Тук на вашето внимание съм донесъл една пушка, която е от ерата след военното производство, която тя е взимствана от военните образци на самозарядна винтовка Токарев, нали? И де, както казваме, ние считаме, че италианците имат ниска култура и са хищници в лова. 48-ма година е образеца на Винченцо Бернардели и както виждате, в тя пушката е направена един плюсен патрон. Значи те са имали също тогава култура италианците и пушката в оригинално състояние и ловувано е с нея, яко ловувано и никога не е следено с нея. Ще предоставя тук на моя приятел Веско да направим един, два, три, не знаем как ще работи. И това просто от гледна точка на нерата на производство. Тук моят приятел Митко Джендов ми е донесъл. Живем удоволствието и честа да видим и да се докоснем до великите английски производители на фирмата Boss. Но казвам, не е важно кой каква пушка притежава, важното е да обича природата, да обича спорта, да обича лова и да има положително отношение към оръжието. Както каза старите ловци, няма пушка да не мери и там многоточи, стига майстора да си намери. Аз искам да ви благодаря за вашето присъствие и да ви кажа краткия регламент. Ние имахме намерение да стреляме по силуетски заек, извинете, което е традиционно, но предвид на това, че времето ни притиска и аз как организатор смятам, че в момента заека не може да бъде обезпечен на 100% този, който го пуска и смятам, даже някой леко това да се разтъпи, да не пускаме заека, защото едно такова мероприятие трябва да завърши с удоволствие и да няма происшествие. Ще направим един видоизменен скит. Той фактически е най-близко до ловната стрелба, той ще бъде повече спортинг. Ще стреляме по 8 или 10 патрона, в момента ще го решим. Говорим традиционно голяма кула над нас, нали? След това от дясно наляво пето място, нали? И след това долу второ място. И след това традиционно посрещане от голяма, т.е. той ще бъде от малка към голяма кула срещу нас, нали? Една паничка, която традиционно репрессията, че лесна. То няма лесна паничка, нали? Има паничка, която не е примерена, не е стреляно. Стреляте със собствени боеприпаси, поради спецификата, че има по-стари оръжия. Някои от вас, ако има някакво предупреждение в момента с амунициите, ще ги споделим, защото това е част от приятелството, нали? И някои от вас, ако желае, въпреки че е в разрез с правилата, които са свързани с полицията, аз имам една пушка, която е 911 година на Holland Dominion модел 0.25 и 0.5 шок с 67 см пулна цев и някоя писка може да стреля с нея да я докосне. Дали че не е много голяма разликата в стрелбата, не ще докосне една такава пушка, като една млада и хубава и ти чужда жена. Нали, така. Само че там се радвате, тук може да докосне. Това не казвам аз, че това е най-добрата пушка, но така... Това са далечни спомени. Не, далечни спомени от предишния ден, нали? И аз се радвам, че имаме тук и млад участник, може би най-младия участник. И традиционно имаме купи и грамоти, които ще бъдат, те са в няколко категории, няма сега да ви ги казвам, ще ги връчим, всеки ще има грамота и след това така, в дружеския разговор, ако има нещо, как забележка, може да се го споделим, защото това турнир искаме да го превърнем така като един национален празник и да повишаваме качеството. Искам да ви кажа, че турнира сме имали по много участници, малко повече от сега или два пъти повече, но това не е важното. Важното е качеството и присъствието на хората и тяхната е емблематичност. Вие сега ще имате тук удоволствието да видите и немски и други пушки. Видях, че има един хамърган, не видях на коя компания, дали е на Тула.
една субтитул да речи имаше пушка, нали? Нали, за нея ще имаме специална награда, може би, ако може да стреля. Нали? Ако не, ще имаме специална награда за античност. И така. Предполагам, че всеки от вас е получил лист за регистрация. Искам да ви благодаря за вашето присъствие. Искам да направим хубав турнир. Хубав турнир, семпъл. На вашето внимание да ви представя моя приятел от Италия, господин Марио Зирони, който е дългогодишен създател по спортна страда в Република Италия от регион Болония. И той е многократен регионален шампион на Болония, това е на трап, но той в момента няма да може да участва в една медицинска интервенция, нали? Но той ще го използваме да бъде като главен съдия, така на време това удоволствие да подпише грамотите. И много жалко, че неговата съпруга не е тук, защото не знае добре български. И след това в събеседването, ако има нещо, може да го питате или той може да каже нещо, за което разбираме. И много голям мерклия полу, само да ви кажа, че той в последните години стреляше между 5 и 10 хиляди патрона на ми тренираше. Просто болен за нас. И така. И с уважение към него, ловеца, мераклия, има пушки, кола, има куче, има от Италия си докара кученцата, нали? И така, дави кокошки, нали, намира пътпадъци, това има, каквото има котки, всичко, как си има реда, нали? И така че, колеги, искам да ви запитам, има ли някой от вас, който има претенции да започне да стреля? Но, господин Джендов, и аз ще помоля господин Джендов, тъй като традиционно турнира го открива не най-възрастния, а най-достолепният участник, нали? Най-достолепният участник. И аз ще помоля тук и господин Марио Зирони, той е така, ще го попитам, ако мога да се разбера с него, дали му разрешават да даде изстрел, нали? Но тъй като не може да се бъркаме с медицината, да направим някаква беля, ще помоля господин Джендов, един символичен истина, така да гръмнем нагоре, да уважиме традициите и... По-горе ще се стрелям. Обявявам турнира за открит. Браво! Браво ми те! Само да ви кажа две думи. Човека пред мен е мой приятел, господин Димитър Джендов. Винаги е участвал както в основан турнира. И 2014 година заедно с него така пострадахме, но пак Господ ни даде здраве, оцеляхме и той сега ще видите как стреля с едната ръка и се бори и истински мъж. И аз така пожелавам на всеки от вас така да има неговото мъжество и пожелавам да започнем турнира и да потече в така приятелство и спортен дух. Заповядайте!
White Lock System с оригинални 6 листов дамаск на Алекс Мартин от шотландски производител, вижте в оригинално състояние. Не знам какви са шоковете, най-вероятно 0,025 и полу, класика. Така че виждате тази пушка над 100-120 години. Искай. Да. Дай. По-далеко. Ама идат на сам. На вашето внимание. Жено ще стреля с една от другите му пушки. Фирмата Бос. Номер Дел Чиф. Мишо Скордата, братиш, Скордата, Скордата. Другото ви е преса да кажа. Номер 5514. 1910-та. Да, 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 която е копия на прочутия Holland и Holland Royal модел. Много качество направена пушка. Дай! Това ще има време, скупим това полица да отдадим. Дай! Браво е! Колегата ви стреля с Иш 27, емблематична пушка, 12 калибър. Искате да кажа нещо за нея? Добре, пушката е предоставена и казвам, това е едно от емблематичното оръжие, което е правено в Русия. Но ония пари, което в моята младост, това беше, ако е съжектор, 260 лева. Нали? Иначе 220 лева, това беше нещо уникално. Говорим за 80-те, 90-те, които малко хора имаха. Ние с Теско сме с 16. Аз съм стрелял по такова... Аз от нощ, от нощ, да. Добре, добре. Аз ще видим тази посетка. От тази тази? От нагло топа. Ай! Считам, че паничката леко запуши от долния край. Прит на това, че се стреля с пушка полушок с концентратор, давам шанс на колегата за още един изстрел. Това да не се счита за пропуск. Ние не сме съгласни, но ще уважим и организатора. Защото за негова престъпление тази паличка да не я удари. По-добре да беше фърлил пушката. А ще е скъпата. Кой мах, го казах. Няма такова нещо. Ай. Сега вече запуши. Колеги, това си е спортен характер и си върви добре шоуто и така... Дай! Да, запуши дори. А, запушила другия път. А, не, ти не видяли върху, слагам ти очила. В Италия казват домани. Домани. Излаза. Е, да те реша. Фото на травол. Ай. Удар.
Давай. Снявай. Окей. Ти си близо сега. Дай! Пред нея. Ние с цвета мъжка се реже. Ние две. Да, ние ще отцветаем повече жени. Дай! Пред нея. Дай! Нова! Дай! Тази ревна. Дали се разбраме нещо? Маме, дай! Колега да стреля с крив ход. И ти го помни каза как било. Тело. Сайд лот. Тип колон, тип колон. Ръчно гравирано. И сега е първа година, 58 години. Дай! Ево ти кажем... Дай! Първи опит! Дай! Добре! Ето, ти може глупости. Дай! Дай! Айде да сме ние позиции. Аз? Веско, веско, веско. Да. Дай! Ще ви презентира едно от легендарните оръжия, произведени в Русия, ТОС-34 ЕП ежектор. То не е ЕП, а ЕР ежектор резинови. Това е с каучук амортизьор. Това е една от първите пушки съвремени и правени в Русия. Взаимствено от немските пушки, системата на зареждането, една от най-леките пушки за времето, хромирана глава. Това е пушка от първия ТОС-34, която да ви кажа, че почти никой от нас сега, ако разглобим, не може да изглобим много специална система на сглобяване. И тя 60-те години, 62-та, 65-та години. Шок и пълен шот, но пушката е много интересна от гледна точка на историческото наследство в въоръжението производство. Това се знам, в България такива пушки има една има в Берковица, една в Гаганица на бивши на Сленко Дръбичина, които са вкарани от коми по много друга линия, така 60-те години и даже за Русия са много рядко. И колегата каза, са направени само 300 броя от този тос. Така че имате уникалния възможно да я видите на пръв поглед. Поглед е близка като от другите. Този е много по-различен. Ско да и убият. Дай!
Se voliš, si dođe. Perfektno. Daj! Udrli ga što? Daj! Dobre, dobre reagira. Kolegata što strelja sega sa nova unikalna puška Iš 57, която е единствено голямите майстори, тя с потънала мерна линия, да кажа на английски, мога да го кажа, това е с цел, това не се прави само с цел пушката да изглежда по-елегантно, това се прави много трудно технологично, нали пушката е малко по-лека, по-прикладиста, в английски стил. Нали? Това са пробни серии пушки правят в Русия, малко количество, които в България, ако сте чели разказа на професор Любомир Халачев, там за гълъби, баща му от точно такава пушка. Това ще съжалявам, че е продал. За България тогава е било нещо, все едно един места тия класа, метрите с лопа. Тя е класическа пушка, полушок, шок, нали 16 калибър, хромирани цеви.
основата на паничката. Дай! Дай! И що? Искай! Дай! Много добре. Също е. Дай! Наш чек по Габи. Дай. Парам. Дай. Не, пред нея. Дай. Отвараме. Дай. Дай! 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 Спокойно. По същия начин. Сега и... Дай! От нея. Много добър. Дай! Още видиш? Искай. Дай! Да. Цъпнах ли? Дай! Тате, тате, тате! Гледайте внимателно! Че няма да повторям! Дай! Удар! Е така се прави. Задния лява лице. Дай! Отвараш? Чумата не мога да ни оплаши, това. Дай! Се притеснявай. Ами. Дай! Добре. Ули. Е така ми правиш. Какво си говориш? Искам да ви благодаря за вашето присъствие, за спортния дух, за доброто и приятелско отношение и настроение, което се създаде. И ще карам по реда, както е записала колежката. Искам да помоля Велислав Цветанов Шейнов, Вели, да получи една грамота за едно участие и след един едно за семинария. На този години така да участваме и се виждаме, има достойни наследници. И искам да помоля... Стомай, ви извинявай. Да. Александър Йорданов Гогов. Да. Сашко, заповядай, приятелю. Твоята логистика ни беше много, много нужна. Савчо Върбанов, Савчев. Което се представи много достойно. Не мога да кажа за възрастта, така с добър дух, нали? Ваня Григорова. Заповядайте, синьора. Липате за щастие, пожелание за, така, за позитиви. Другата година да ви направим ловец, да станете ловец. Само от купанички си стреля. Да. И други неща може. Поглигани. Виктория Стойчева.
Габриел. Габриел. Лапус Клингвис. Значи сега ще поправи колежката, извинявайте. Да. Александър Исин, ловно рибарско сдружение от Госта, град Монтана. С уважение. Живи и здрави. Благодаря. И другата година една малка пушка, специална такава, детска. Малки патрончета. И другата година, живот и здраве, може да направим и отделно един мини турнир, така за който бих да събрем едно отбоче за деца, така да постреляват по стационарна цел, нали? По зайчето. И ще бъде интересно. И госпожица Габриела Стойчева. Сега нямаме грешка на редакция. Се възползвам от удоволствието. Така да ви притисна до себе си, така излучите така една харизма. Пожелавам за много здраве, много щастие, много пари, много любов и една и богата колекция да станете ловец. Живи и здрави. Виктория Калинова Петрова. Ай, една принцеса, здравей принцеса. Браво, заповядай. Тя така с много голям хъс и мерак. Благовест Сашков Каменов. Или Сашков. Сашков. Цветелина Иванова Шейнова. Цвети, заповядай. Не, по-гръцки значи да. Извинявайте. Йордан Емилов Дамянов. Наш приятел, мой приятел. Това е вечния Данчо БТК с символ тук на дружината. Изправено момче, младо, можещо. Дай Боже още. Дай Боже. Сега да те срещам. Драгомир Илиев Кръстев. Драгомир. Георги Лазаров Георгиев. Браво! Приятелю, не беше така чест. Браво, няма. С комплименти към роднините. Как хванете? Колеги, имаме градация за по ретро стрелбата с антично ловно оръжие, произведено в 1969 година и на четвърто, но не на последно място е Калин Първанов. Браво! Колега, с пожелание за... Видяхте, че няма страшно. Нали, така едно възпоменание, такова едно хубаво място, да не се към, може към камерата. Добре. И така че... Един рибар. Благодаря. И по принцип, понеже колегата ме провокира, каза един рибар или риболовец. Какво значи лова? Значи самата дефиниция. Преследване с цел реализиране на по-трудно достижими цели в живота, както беше и тука, които завършват на нов. Лов, риболов, любов, служба беше и стрелбата. Е така че вие сте от нашата гилдия. Венелинов. Браво! Много изправено момче. Браво, Вена! Трето място, но тук няма значение градацията на местата. Много достойно. Значи вие стреляхте с пуш, която е шокова. Представихте се достойно, ударихте добре. И аз съм така много впечатлен и радостен. Да няма някаква грешка в редакцията. Значи той трябва да е второ, Венелин. Той има повече изстрели от Денислав и затова Денислав е на второ, а той е на трето. Добре. Денислав Коцов. Коцов. Браво. Е, да. Няма. Ти ми знаеш стандарта, така че... Имате го, имате го. Най-лу и тръвимето на края. Колеги, първо място за участие в турнира по Vintage Shooting, старата пушка 2019-та, по случай 125 години Сокол Берковица и 90 години от рождението на Йордан Радичков, ловец и писател, заема
Петър Петков. Браво, Пепи! Браво, колега! С уважение и така достойно сега се представи с мъжество и с хъс. Благодарим и, за, и за нищото. Ние на вас ви благодаря, защото... Не е дошли да се състезава, но... Не, това е... Всичко си е точно. Браво, Пепи! Ако да ти ще дам да взема също върна, нещо, че... Благото, че опит аз помня. Я ще дам бутилка ракия. Ай, няма само съвета да му си купи Ерден. Значи, това всичко беше само до него, кой да му повярва. А на мене... Една пушка изкрасата на гадък. И в турнира Старата пушка имаме и градация, т.е. приз, най-старата пушка. Пушка Алекс Мартин, Дамаск, номер 14908, на Димитър Савов Джендов. Браво! Браво! Аз благодаря на Митко, че той така донесе част от неговата колекция. Видяхме Бос, видяхме Дамаск, видяхме една Айя и винаги достойно. Благодаря ти, Мите. Да си ми жив и здрав. И много време. Понеже говорим за... Имаме градации в системите на оръжията и за най-старата пушка Best Hammer Gun. Чук отвън. И така и за комплексно участие даваме тази награда на Сашко Каменов и син с тула 63-16 калибър. Браво! Заповядай и да падиш тула, защото вече много малко останаха в България, нали? Си жив и здрав и така и с нея да ловуваш. Така. Имаме една специална награда в турнира Старата пушка за Best Box Lock. И тъй като тя има една такава морална и друга стойност, наследствена е, даваме за една пушка 16-ти калибър Монте Карло, прилежала на дядото на Йордан Тошков Антонов, с който аз съм ловул. Имаме много големи спомени от Черешовица. Се надявам Данчо да е за тази и още едно поколение с нея да ловува. Браво! В памет на твоя дядо и уважение, че пазиш и тачиш традициите и достойно ти участие. Благодаря ти още веднъж. И той винаги се озовал на всички ловостопански мероприятия. Колеги, тъй като имаме пушки, имаме антики, имаме колекции, и даваме един специален приз за най-добър колекционер. А добрият колекционер е този, който има повече от някои единици пушки, нали? Аз смятам и знам, че е така. Даваме една специална награда в шестия турнир Старата пушка, най-добър колекционер на Борислав Каменов. За пореден път! Браво, Боби! Пожелание за богата колекция е нещо ваше. Който се не радва на върпче и бивало, че му е малко. Така ще само Боби ви каже, има само 46 единици. Не са толкова. По-малко. Повядай. Благодаря, Марио. Той е подадените за това. Тук имаме подгласник, не слагаме първо и второ място, за най-добър колекционер. Някой път добрият колекционер включва и единици, които са уникални. И затова за пореден път, но пак с уважение, и ще ви кажа защо, защото този човек, сега кой ще го цитирам, миналата година, в началото на сезона си продаде независимо един джип, колкото ефтино да струва. Знаете колко струва един джип на движение, нали? Продаде момчето пушка, джипа, доплати и си купи една пушка, нали? Която не е сгрешил. И даваме на Цветелин Цветков за най-добър колекционер. Желание само за позитиви и тази година да ходиш по-рядко, за да ти е по-сладко. Искам тук пред нас да дойде колегата Веселин Минков Пенчев,
за да получи, защото участва с наградата, най-екстравагантната пушка, която е извън стандартни ни, нали, тя е тази награда за Веско. Пожелание за една, берета 686 номер 1 Silver Pigeon с два спусъка с ежектор, 67 см цеви и с мобил шокове. Благодаря, дай Боже. Нали, може и подарък. Добре, добре. Знаеш, аз се задявам с него, да, той знае защо, нали, ама няма да ви казваме. Колеги, във всяко едно такова мероприятие има великолепие, има очарование, обаче има и достолепие. Достолепието е това, което ни кара да бъдем по-отговорни, да се замислим някой път, като правим някои неща, да гледаме в такива хора. И аз имам удоволствие и честа тук да ви представя дългогодишния председател на ловно-рибарска дружина село Замфирово и мой приятел, с гордост го казвам, истински ловец от до, господин Боян Иванов Бонов, за най-достолепен участник. Господин Бонов, желая ти много здраве и след така да водиш дружината и да си жив и здрав. И да се парат такива неща, които ти обичаш най-много. Така. Колеги, ние казахме най-достолепен, обаче идва градацията, има и за най-малък или най-млад. Нали? Не казваме най-стар, най-достолепен. Имаме за най-млад участник в турнира Старата пушка. Не виждам, тук не е добре изписано. Това дали от светлината? Искаш ли да ти дам очилата? Най-млад участник Шенов Велислав Велиславов Шенов. Ти ли си? Да. Ти е тя, така ще го пишка да те види. А така. А така. Айде, готово. Стари му вече за да е. Колеги, тъй като тази награда, така комисията набързо го решихме, тя по моя инициатива, когато правим такъв турнир, отбелязваме всяка пушка е достойна, всеки производител е достоен, но класификацията и за най-добро изпълнение като оръжие отиват английските производители. И с това се връщам назад във времето в викторианска Англия, която се стрелва на Граус на шотландската ярбица, и оръжието с предно пълнене винаги са правени чифтове, пеер. И това е ползвано да има две еднакви пушки да стреля бързо. И затова при нас се случи днес, така че ние имаме една очарователна млада двойка, съоръжението към всички дами са очарователни на ниво. Всички са над нивото на летата на Стефко Стадинова по нашата градация, на което е над световното ниво. И да, искам да помоля Габриела Гогова и Петърчо, мой приятел. Аз не казвам двойка с уважението, те така ни направиха много добре турнира. Габриела е моя възпитаничка в стрелбата. Тя няма да се притеснява от това, че доколко е ударил. Тя имаше, както видяхте ви, едно много правилно позициониране, стойка и правилно боравене с оръжието. Тя в момент, тя е вече дипломен инженер лесовъд, води лова, така че тя си е попаднала на място, не на този ампула, е пълно. Пълно е. И така че... Има 170 убито прасе на първия лов излезе. Така е, така беше. Така беше. Заповядай, Габи. Пожелание за много здраве, щастие, пари и любов и богата колекция. И пожелавам една пушка антична на фирмата Holland. Holland може и модел Dominion. Пепи, дай! И съответно на Петър Георгиев, нали? За най-атрактивен участник. И да ни поканите на сватбата, ние ще дойдем. Пак да кажа. Само да заладим. Амин, да. Има вино, има ракия, така че няма страшно. А, така. Така. Почивайте. Уважаеми колеги, както казах сутринта, ние се намираме в лоното на Балкана и на това място, което великият писател за мен е велик, Йордан Радичков, защото Николай Хайтов
Радичко, Фелин, Пелин, това са писатели, ловци, натуралисти и други имаме съвремени ловци, които пишат словото пенос. На първо време идва професор Любомир Халачев, който пише много залова, някакви книги има. Спомен за лисицата се презентира. И, но ние говорим тук за великия Радичков, който така малко странен, малко екстравагантен, с едни фантазии, но може би тук той някъде е видял и сините лисици, и връбчетата. Тук някъде е бил ония големия глиган, който го стрелял пешко в тия долини. И тук е пил това прочуто вино Кастел, нали, от което звучала уния флейти и оная симфония. И аз смятам, че абсолютно е достойно и заслужено на нашия приятел, ловец, писател и журналист от вестник Труд, Любомир Йорданов, който беше поканен, не знам защо не е дошъл. Моля колегата Сашко да му предаре тази за 90, винтидж шутинг, 90 години от рождението на Йордан Радичков, писател, ловец, за нашия Любо, който отразява целия регион, всички достояния ни защитава достойно. Любо, задочно, ти благодариме. Сашо, благодаря ти на теб, да му предадеш. Ще се постарая още утре, това да е при него. Много, много достоен и много, много красив човек. Като душа и като всичко. Колеги, аз не правя градация. Във времето, когато се популяризираха идеите на този турнир, последните 5-10 години медиите са винаги стават много атрактивни с IT постановките, с компютърната грамотност. И ние много, аз много, много близо до вас и много близо до мен, на повече от една ръка, на повече от 3 ръце разстояние, има един човек, който е достоен за едно силно медийно отразяване. Медийно отразяване. И по случай 90 години от рождението на Йордан Радичков, писател и ловеца, искам да връча тази награда на нашия приятел, ловец, Йордан Йорданов. Данчо! Данчо, благодаря ти. Ти заслужаваш и повече. Заслужаваш и повече. И така, с уважение. Той е второ поколение ловец. Трето. Трето. Нищо, нека всеки път да греша така. Благодаря. Така, колеги, имаме още две награди. Тук при мен е колегата Стилян Герас, който е член на нашето сдружение. Работил е в ловен деятел. В момента изпълнява длъжност към главен експерт от националното сдружение за риболовците в България. Ловец, по-малко риболовец, мираклия. За него ще му дам възможност да даде последната награда. Аз искам да ви помоля сега много внимателно. Всички до сега бяхте много внимателни и много търпеливи. Тук има един човек, който е много голям виновник. Ама толкова е виновен, че заслужава да му се изпълни всяко едно желание, какво иска. Той е скромен. Това е, като погледнете тук, това е язовирче. Ето тук това къще, тук е тази чешма. На вид като оценка, ако има експерти, ще кажат някаква стойност това. Обаче идеята и душата на този навес. Това е дългогодишният председател на дружината в село Гаганица. Достоен човек, юловец, кинолог. Това е Любомир Георгиев. Браво! 90 години от рождението на Йордан Радичков, ловец и писател, на Любомир Георгиев, организатор и председател на ловно-рибарска дружина село Гаганица. Браво! Честито, Любов! Ти заслужаваш много повече. Това е един малък жест на внимание. Колеги, предоставям на инженер Герасков да връчи тази награда, която ще бъде малка награда за един наш човек, наш приятел, като истински ловец. И с това ще приключиме и давам думата на Стилян да зачете на вашето внимание. Награждаваме господин Марио Зирони.
Congratulations. За това, че той се съдиства и така има така много, много силен дух и въпреки, че сме казали лекарите не трябва да се движи, това значи няма такива работи. И се поздравям Марио и се надяваме след два месеца да сме на път тъде. Какво е по-рано? Аз се благодаря и тук ви предоставям на Любо вече команда. Не че аз съм команда до сега, нали? Ама Любо вече води четвърта. Две приказки, може ли аз? Така че и да кажеш да кажеш Стилиан и ще продължим след това в духа на старите традиции. Колеги и съмишленици, както вече господин Ангелов ме представи, казвам се Стилиан Герасков за тези, които не ме познават. И съм представител днес на Националното ловно рибарско сдружение. В тази връзка искам да изразя така благодарността от името на председателя на Съюза Васил Василев и неговата признателност за това, че вие с този турнир и с вашата активност и дейност на самото сдружение в Берковица и вие като домакини днес поддържате традициите. Но също така искам да ви споделя, че аз днес съм най-вече в качеството си на член на нашето сдружение в град Берковица, на което съм горд да съм член, защото аз съм член от 2002 година. Баща ми ме направи ловец, разбира се, с вашето съдействие, още като станах на 19 години. И мога да ви кажа, че нашето сдружение е пример в страната за организационна дейност, за дейност извън лова, в смисъл тя също е свързана с лова, но не конкретно лов, с която нали, допринасяме за развитието на традицията, повишаване на културата на ловците тази година. Доколкото знам, господин Ангел ще ме поправи. Имахме турнир по риболов за дечица. Детето риболов може без дрога. 26-ти пореден път. Без прекъсване. Кинологско мероприятие екстериорно. Днес сме на старата пушка, а сега септември месец, на 21 септември, ни предстои кинологско мероприятие, зона Северо-Запад, на което се надявам отново да се видим с нас. Организираме го във връзка 135 години организирано ловно движение. Знаете, тогава е основано първото българско ловно сдружение във Велико Търново и 125 години ловно сдружение Берковица. Ние, между другото, сме измежду 7-те най-стари сдружения в страната. Нашето сдружение с още 65 сдружения през 1898 година са основали Съюза на 6 август. Ние имаме след 3 дни рожден ден националната организация. И го правим на вечеря. Да, точно така. Така че ще се видим септември месец. Благодаря ви. Благодаря на организаторите за перфектната организация. Благодаря на домакините за гостоприемството. Аз мога да дам смело много висока оценка за това мероприятие и то мога да дам най-вече на база на настроението, което виждам във вас. Щом вие сте доволни, има приповдигнат дух, значи всичко е било наред. Благодаря ви. Браво! На слуха! Еми, това е каквото да кажем повече излишно. Само искам това да допълня, да ви кажа, че независимо от това, че има чума и последно ние не можем да третираме тия въпроси и коментираме. Сега нашето внимание трябва да бъде насочено обратно, един реверанс към дребния дивеч. Почваме да бием хищниците яко, с всички средства ние знаем за какво става въпрос. Дигаме път пъдъка, бием хищника, дигаме гълъба, горголицата, отиваме на ярабицата, фазана, заеха и дай Боже 2-3-5 години, няма чакаме 3 или 5 години да открият ваксина, нали? Още другата година ние имаме сравнително добри запаси на ярабица, стигаме запаса, фазана на 2 години, малко повече водоплаваш дивеч, хубав лов, царски лов. Фазана е лов за царете. Нали? И така, имаме сърна добър запас, 131 сърни сме отстреляли. Нали? И региона има, ловим малко на сърна по-разумно, малко на благороден елен. И няма какво да се боиме. Монтана също са много добре, дребния дивеч, отиваме леко напред. И няма какво да се боиме, колеги. Аз се върна във времето назад, когато съм бил млад организатор, господин Бонов. Тук там е някаква прасе, отиваме, не стигнем 2-3 фазана, ударим по някаква зайче, слов с куче, кеф, направим си масата муабета, дето казват, нали? И голямо удовлетворение. Така че няма да се боите, горе високо главите, лошо е дошло, не е по наша вина, не е знало от България, дошло от други общности, ще се бориме и така. Желая ви
безпроблемен сезон. И да ви кажа, че тази година, които са пътпадичари, от 20 години назад никога не е имал такива валежи. Валура в момента е над колената. И който работи с куче, нали, те знаят, че ще има много пътпадъци. И да не забравяме, че отстрелната норма е до 15 броя пътпадъци. Благодаря ви за вниманието!